Това беше една великолепна демонстрация и благодаря на тези млади хора да участват в тази кампания «Живей в ритъм, намали риска от инсулт». Видяхте много успешно един неправилен ритъм, но видяхте много добре какво трябва да бъде поддържано. Обичайно на своят рожден ден всеки очаква да получи подаръци. Но тази кампания е насочена към пациента и към това да има адекватна обратна връзка, така че самият индивид да може да разкрива разно признаците на заболяването и да се обръща за адекватна помощ, защото в настоящето имаме адекватно лечение. Кампанията е изцяло информационна, ще се провежда в основните университетски центрове и наистина всеки нека от хората да се чувства поканен да се включи в това, защото заедно от една страна лекарската гилдия, от друга страна хората можем да постигнем по-добър контрол на социално значимо заболяване, каквато е превенцията на мозъчният инсулт. Използвам случая да благодаря също и на тези млади хора, както и на Асоциацията на студентите по медицина в България, без които подобна кампания няма да може да бъде осъществена.